Интегриране на ромските общности чрез изкуство, това е целта на проекта на театър Цвете. То обединява децата от ромското село Долни Цибър, населено предимно с роми, които се готвиха усилено за участие в първата си театрална постановка. В Деня на детето е премиерата им пред софийската публика. Проектът, който е част от фестивала "От деца за деца", се финансира от Института Отворено общество в Будапеща. От 9 месеца ромските деца от село Долни Цибър подготвят постановката "Най-страшната магия". Тя е по мотиви на ромска приказка с режисьор и драматург Цвета Янева. В проекта участват 17 деца на възраст между 8 и 13 години. Харесахме се на един фестивал миналата година на ромската култура в Търново, голям фестивал с много танцови състави. И видяхме, че те танцуват много хубаво, че са много общителни, много любопитни. И започнахме да ходим в Долни Цибър и така за около 9 месеца се получи това представление, от което сме много горди. Ромската приказка е част от по-голям фестивал под наслов "Деца играят пред деца". Тук талант и артистичност ще покажат аматьорски детски състави от цялата страна. Това са хора с специално за Долни Цибър, с голямо самочувствие, защото имат наистина голям брой висшисти. Сега не мога да кажа точния процент, но те са хора с достоинство. Организаторите на проекта не смятат да спират до тук. Те възнамеряват да възкресят културните традиции на Долни Цибър и да привлекат по-голям брой участници в увлекателните занимания. Вече и с по-големите смятаме да работим сега, да направим една комедия. Това е едно тяхно желание, защото аматьорски им състав така не съществува от 10-15 години, а те много са си го обичали. Постановката ще се играе днес от 15 часа на сцената на Народно читалище "Славянска беседа" София.